иска си тръгнала да игра и тук ще се направи косата. Ето я и йолката. Някой часа чака да изтъкне косата, виждам докато много е дълга. Мислите ли, че тази коса бързо ще изсъхне? Буквално е ето до тук. Моята е до тук. Поне става чудесно. Буквално в тази колко ние влезем в тази и не излизам. Вързала съм си на думата перданче. Обиците тук ли са? Са? Не съм изгубила. Сега хора ви взимам с мен. Тук някой е счупил. И тия. Ма, човек, това моето са го счупили. Това ми беше Хора, йолката ми да отмена. Постижение. За теб или? Ами, да се науча моето ще. Аз 5 минути се връзвах. Тя така си развълня косата. Супер, най-доброто момиче. Хора, някой ни е счупил нещата, в които всеки ден идвахме. Още съм беззнателна. Още съм почив.